А вие знаете ли, че 50% от клиниките в Турция не предлагат паспорт за имплантите след тяхното поставяне? Това е голям проблем и сега ще ви обясня защо. Имаме голям брой пациенти, които идват в клиниката ни в Dentfix, за да поправим поставени вече импланти или да ги извадим. Това е мисия невъзможна, ако пациентите нямат паспорт издаден. На паспортите се пише самата информация за имплантите. Марката импланти, посоката на поставяне, диаметрите на имплантите и всичко останало. Ако вие нямате такъв паспорт, ние и която и да било друга клиника няма как да ви помогнем. Защото различните производители работят с различни инструменти. Затова, ако ние нямаме паспорт, съответно няма как да видим информацията за вашите импланти, които вече са поставени и няма как да направим каквото и да било по тях. Затова изисквайте винаги вашите паспорти след поставяне на имплантите ви. За щастие, нашата клиника